Mamulo, навсекъде стегва, човек. Да, човек. Като врат. Почти. Опа, прасенце. Къде? Пиги. О, мамо, човек. О, пръжълки. Па даде една пръжила да това. Я ми фръли една. Къде си? Тук. Обваши ли са? Значи две. Едно. Мамо! Колко направила? Абе, що няма никакви монстъри от човек? Не знам, човек. Ти имаш и меч. Аз ли? Да. Не. Нещо си ми казал. Не, аз ще имам такова камера. Не, аз ще направя, чакай. Има точно. Ево, крип. Къде? Ама. Чу. Сега ти дам меч, чакай. Честно си хвана, те само цъкам това, ти си губа брадата. Да, и на CS мога да снимаме. Къде си? Я се затрия. О, прасенци. Ого, много прасенци. Тило? Къде си, бе? Не знам, аз съм на едно така тук дърво, къде подкачам. Я затриям още в началото. Чакай, къде е тук си. Опа, знам. Почва си увеличила брайтнеса. Ти чу къде е гръбна крипа ли? Не, чух само крипъра къде гръб. О, пивчета, не са. Овца. Намерих овца. Аз съм тук при едно езерце. Чакай, сайдо. Майта знам къде си. Опа, тъпко скелет мъртви. Той ще ме убие, бе. Али, и пак ме бие, ще умре го. Идвам спокойно. Аз се разпалнах, че умре. Тулет. Аз ти си обайтвайте спокойно. Окей. Ти знаеш къде си? О, посаби лък сука. Аз съм тук, къде спалнах. Али фък, ме полови сърце са. Бего. Аз ще обера малко силно. Да, после си направи крепка. Фък аз. Трябва да изя всички пържоли. Не всички. Аз взем сигурно, после направим пак. Вижда червени гъби, ако намериш. Окей. После ще намерим. Бали! Бали! Полови сърце, бързо. О, фък. Па, тъпо зомби, а тук е дошъл. Ладно. Ох, мисля, че тук съм в безопасност. Я ти към теб. Камо умреш, бе. Човек от него беше скелет, два пайка и бяха изгили беше. Не, това зомби къде мре? В едно водата ми беше. О, фък скелет. Ема ходи там. Мамо. Къде си, бе, човек? Тук водата съм, едно езеро. О, езеро, малко или големо? Едно голямо, тук със следка е. На едно хълмче от пясък. Не, едно езеро, бе, човек. И не са едно със след. Обирам такова, обирам пясък са. Ама не тия пясъци ял. Я те виждам къде си. Яре идвам. Сега ще чуеш крипър. Чули? Не. Ти правил как го чуеш, аз си служил слушалки. Ай. Идвай. Виж ли? Да.
Тя справим на половете под вода. Колко бучета си? Носим се. Тоест две ти ги неб. Да. Лати е направило. Ето клекче има лав. Тук ли? Мани са тачила, аз страх. Тук има кол. Ще го взема кафе. Изягняйте ми. Да, бе, сега ще ги дам. Лати един меч. Дръж. Лати такова. Лати това. Лъка си е за мене. Опа! Чакай. Дреб нига. Какво направи? Зомбите уби. Верно. Мамицата му деба. Къде си са? Вече знам името на клипа. Валя още на зомбите зад мен. Ние сме фул упс. На този клип малко кафейлна. Тие са двама ли? Двама ли с тим? Леко, с кое не се форсирай. Чекай, сега ще направим. Бали са, бе. Сега ще ми дойде. Бали, дойде това. Чай си. Фък. Мамо! Мама му деба! Не му ръжиш. Бали, я ще умра. Мамо! Умре ли? Не, май не. Ами, скелет мръсен. Май намръснал. Ай, мамо! Я пак там, къде бех. Къде си? Направи дупката. Яла, бръжи яла с катава тук, ти дам работите. Заради тия твоите работи умреме два пъти. Опа, Макс. Аз страх от заедно да не дойде. Те го е, гледай откъде ще дойде. Бързо! Мамо! Не умирай. Кой ни гледаш с пулка от смех? Но пълно с живот. Яла запуши е тука бръже. Чакай също. Те са така. Те и тук. Те нема влезат. Чакай, Дай си ми работите, че право съм фрустрирал вече. То става ден ми случи. Бръшите горят, не могат да ме спят. Лъковете, стрелите ми, ще бъда адикери. Значи кола, значи гъбче, значи енчантинг тейбъл, значи... Енчантинг? Значи това такова. Енчантинг тейбъл, да. Не енчантинг това. Крафтинг тейбъл. Крафтинг тейбъл. Я па енчантинг, майко я ги бърка малко да. Това ли да се чаташ ще да бъде. Си обслава ще фана да такова да. Тук малко шум. Ето и. Айде се оправя има некъде докато дече вече ни писла. Вече се почваме да постоянно смисъл. Да, след 15 умирания. Хора си... стрела супер. Хора си направим къщата и ще така не, то няма да бъде баш това къща ми. Аре бе, с тия си идва. Чай би съм си идва. Ще дираме като. Така си хабиш бучета, не знам ли знаеш. Хора трябва да викам, че ще си направим там, ще си намерим без 100, ще си направим там някаква къща и да, ще приключим епизода, защото искам да става над 20 минути.
че се редва много време, че съм на училище. И то да ме са минали са. Ние почакваме към 10:20. Сега 41. При мен е 39. Дупка. Че вие кой ми е писал? Рубен Тапалар. Сигурно за лига. Но той като не иска да игра с мен, аз не искам. Ти къде си, бе? Ов, бате! Пали са за трион. Вече знам името на този клип. Full moves. Къде си, бе, майка? Я бе, я се приби. Чакай. По плани... качи се по една планина. Качвам се, тук минавам едно езеро. И оттам по една първо има такова, има пясък отдолу. Такова. Ба не знам на клипа дали ще се чуеш, ти на твоя ще си се чуеш. Ба за това. Къде си, бе, брат? Качвам се по една планина. Те видях татет. И хой. И само по мене отиде се заплеса. Чакай, на десетте. Регени си го. Аз ти пържоли гледа колко има. Ще уби още пиги. Чакай. Гледа къде се качил това. Оф, мраз го тоя байо. Пас затрихме, нали? Не. Къде си? Не, при пресетата съм. Не ги би с ръка. Имаш и меч. Не. Нали ти направих? Аз нали го затрих. Като умрех. Сега ще направя, чекай. Те мобове бяха много голям демидж, бе. Като са фидва ти. Чу. Оф, тъпата и мишка, човек не му работи. Я гледа. Си купала мишка, къде? Биеш с ръка пасакаш да не си гладен. Ще си гладен. Биеш ги с ръка пасакаш да не си гладен. Къде си? Как съм бе за теб? Да. Не си. Мога да се иди. Че му напише на този тъпалар. Ще направим къща на дървото. Извинявам се с отвлението. Обаче стабилно вече си има сигурно 20 минути. И нищо не сме направили. И нека да приключваме едно и да приключвам. То клип малко така леко беше фейл. Като за начало на Майнкрафт. Виж това, бе! Вече знам къде живеем. Къде? Поглед. Мамо. Гледай какво равно. Ние сме на Майнкрафт 1.7.2. Гледай, бе, човек! Майко. Тук вече имам планове, къде ще направи следващи къщи така. Какво ще бъде яко. Тогава другия епизод вече. Я гледай, виж, Как почна лаги то дъжд? Аз не знам как се спираш. Къде си? Сега изпъквам.
Пред тебе. Чай да пусна тук да го скача. Гаси актора, човек. Това някакво ме объргват. Глед какво стана там, глед какво стана там. What the fuck? А преди не съм го виждал. То Реджеп вече очаква вече да направи затвор. Скелет. Къде? Къде ба? Аз вадя Керио спокойно. Гледай лаши какво става. What the fuck? Виж? Пикмен. Ха! Виж бе. Къде си? Където му за тебе си. Не го би това. Това не бъде да ни и нас. Чули? Да, бе, знам да. А какво прави тук? Не трябва да уен. Това уен. Уен да Ай, ли си беше, ходим, не знам. Ой си ходим на местото, къде си прави къща. Ма гледай лаши къв си тук кликна. А, За тебе мога. опа. Спирен. Какво правиш бе? Мамо, сега ще ме убият сигурно. Убил. Спокойно бе. Гарен идва. Ох, крипър! Крипър, не граби, не граби, не граби! О бе, пробваш съм. И айде да правим нещо сега. Да събираме малко дърво и спираме, чули? Айде. И до 50 минута ще спрем, чули? Да. Смисъл до 10-50. Ти събирай дърво. О, achievement getting good. То Minecraft вече е на Microsoft, така че не го прави режимето вече Minecraft, така ли беше? Някакви простоти измисля да перат пари. Гледай сега кокошката. Кино, къде падна бе, къде падна бе? О, червена гър. Опа, стрелям скелет. Стреляш. Стрелям ябълка. скелет. Нещо много скелет нарисам. Аре, идвай да спираме клипа. Мали, те ще убият. Знам точно. Спокойно, аз ще го скалпам тук. Ева туалет е тук, ако искаш. Как се правиш така се вижда човек? Гледай са. О, проскилс. F5, мисля, че беше. Да. Максимум така... Съм си нарушин. Ай, свършва вече съм направо на живот. И това беше от нас хора. Надявам се да ви хареса клипа. С малко фейл, така леко. Друг епизод ще си бия къща. Да. В този терен, къде я вижда. И... харесвайте, коментирайте. Абонирайте се, Изопи идва! Няма нищо. Аз прех. И това е.